Този видео урок ще се спрем над поредният апдейт от WordPress, който излезе официално при няколко дни, а това е именно версия 4.9.8. Това е една от последните версии на големия четвърти релиз на WordPress. Той е важен с едно единствено нещо. Вече официално се проправя път за новия редактор, който ще замени класическия и съответно визуален редактор на WordPress, който всички ползвахме до сега, въпросният TinyMCE. Новият редактор ще се казва Gutenberg и със сигурност би трябвало да сте чували някаква информация за него, защото откакто започна активната му разработка, непрекъснато в интернет има публикации, информация и всякакви други материали по темата. Това, което трябва да знаете, е, че Update 4.9.8 ще бъде инсталиран най-вероятно автоматично на вашите сайтове. И може би към момента, в който вече гледате това видео, ще установите, че ви разполагате с този апдейт. В принцип, имате възможност да спрете автоматичните апдейти на WordPress. Ако не сте го направили, вие най-вероятно вече имате версия 4.9.8. Както виждате на нашия тестови сайт, който използваме от началото на видео уроците, в момента, който върви на тестовия XAMPP сървър, версия 4.9.8 е вече инсталирана автоматично. И в момента, в който достъпите дашборда на WordPress, виждате следното съобщение, че новия модерен едитър Gutenberg, който ще даде по-модерно изживяване при публикуване, съвсем скоро ще бъде част от официалната инсталация на WordPress. Версия 4.9.8 ви дава възможност да го изпробвате още днес, като това вече не е въпросната бета версия, която можеше да бъде изтеглена и инсталирана. Това може да се каже, че е нещо като официален релиз, който може да изпробвате още сега. Или, ако не сте готови да пренаправите тази крачка, може да инсталирате класическия редактор. И така ще боравите с него, докато сте готови да направите промяната към Gutenberg. Сега, искам да обясня накратко какво представлява Gutenberg. Gutenberg това е редактор, който разчита на създаването на малки блокове, които могат да бъдат оформени лесно. И според разработчиците на този плагин, това най-вероятно ще бъде по-добра възможност за начинаещите WordPress потребители да боравят с WordPress. Тоест, някои от нещата, които сегашния TinyMCE редактор предоставя, Gutenberg ги прави по-лесни и това съвсем спокойно може да улесни работата. Тоест, ако вие използвате WordPress само за да публикувате съдържание, с Gutenberg това би трябвало да бъде по-лесно, по-приятно за вас. На теория, това е което Gutenberg трябва да предостави. Дали е така, ще разберем след малко. Искам сега, преди да инсталираме Gutenberg в тази версия, нашия XAMPP сървър, да обърна внимание, че ако не предприемете никакви стъпки от това съобщение и създадете нова публикация, както правя в момента, ще забележите, че няма никаква промяна, все още разполагате с класическия визуален редактор на TinyMCE и класическия текстови редактор на TinyMCE. Върне на дашборда. Установим, че съобщението все още си е там, докато не го премахнете от Dismiss бутона или не предприемете една от двете стъпки. Сега, най-вероятно във версия 5, която съвсем скоро ще дойде, Gutenberg ще бъде официалният редактор. Държа да отбележа, че има риск нещо да се счупи по вашите сайтове, особено ако използвате някой от така наречените page builder-и, които може би няма да бъдат достатъчно добре съвместими с новия Gutenberg. Това, което искам да кажа е, преди да апгрейдните към версия 5, където най-вероятно Gutenberg ще бъде редактор по подразбиране, да направите един бекъп на вашия сайт, да направите една тестова локална инсталация и да се убедите, че Gutenberg ще се разбере, така да го кажем, достатъчно добре с вашето съдържание и няма да имате проблеми. В противен случай е рисково да инсталирате Gutenberg директно на продуктивен сървър, защото може да загубите съдържание, може да имате някакви потенциални проблеми и в общи линии това е.
искам също така да обърна внимание на ето този плъгин, за който разбрах благодарение на материал публикуван от WP Learning Lab. Между другото, много добър източник на уроци. Съветвам ви да го гугълнете, защото оттам може да научите също много полезни хитрости и трикове, свързани с вашата WordPress работа. Този плъгин на теория би трябвало да предотврати употребата на Gutenberg дори и след версия 5 и съответно да си остане с класическия редактор. Но както автора на WP Learning Lab отбелязва, така и аз бих искал да кажа следното. Прогресът е нещо, срещу което не можем да вървим. След като има нужда от нова версия на редактора, с който ние работим, съответно ние трябва да се нагодим към това и рано или късно ние ще трябва да свикнем с новостите, защото те се правят да улеснят живота ни и да го подобрят. Въпреки това, ако поради някаква причина имате съображения за работа с Gutenberg или има конфликт с вашето съдържание, този плъгин на теория би трябвало да разреши проблема. Не мога да потвърдя дали това ще стане, просто го имайте предвид като потенциално решение. А сега нека се върнем на нашата инсталация да видим дали ще успеем да я счупим като инсталираме Gutenberg. Кликвам на бутона Install Gutenberg и изчаквам съответно. Признавам си, че в момента го правя това в реално време. На никой от моите сайтове не съм инсталирал Gutenberg. Нека да видим сега какво ще стане. Както виждате, инсталацията е успешна. Нека сега да кликнем на бутона Activate Gutenberg и да видим какво се случва. Отново чакваме. Както виждате, екрана вече презареди. Имаме възможност да създадем нашия първи пост, вече използвайки Gutenberg. Имаме някакво съдържание по подразбиране. И какво да видим? Какви са разликите спрямо класическия редактор, който до сега ползваме? Първо, това, което ми прави впечатление е, че екрана е много по-изчистен. Второ, имам възможност да боравя с различни видове инструменти по подразбиране. Държа да отбележа също така, че отново имаме категории, тагове, избрано изображение, така нареченото featured image, отказ за текста, така наречения excerpt и настройки за целия документ в този първи таб. Във втория таб блок нямаме избрани никакви блокове, затова може би трябва да кликна тук, точно така. И ето, вече имам настройки за конкретния блок. Това, което казах малко по-рано в началото на видеоурока, Gutenberg разчита на употребата на блокове. Това е блок, който съдържа корицата на примерната публикация, която редактираме в момента. И имам възможност да променям негови настройки, както и да добавям CSS класове в с настройките. Имам възможност да запазя чернова от този бутон. Това е бутона Preview. Интересно ми е този бутон какво прави. Ага, той чисто и просто премахва панела с настройките, за да не се разсейваме докато създаваме съдържание. Как и на него отново той се връща. От тук имаме възможност да избираме между визуален и текстови редактор, което е хубаво. Тоест, ако вие сте юзър, който обича да пише код, със сигурност ще имате възможност да достъпвате отново текстови редактор. Нека да видим как изглежда този текстови редактор всъщност. Изглежда доста добре, честно казано. Това, което ми прави впечатление е, че отделните блокове са маркирани с маркировка, подобна на HTML маркировката. Виждате, блока започва с този код, той отваря началото на блока и в момента, в който преценим, че даден блок трябва да приключи, го затваряме явно с този код. Това е наистина доста добре и също така, докато съм на този блок, имам възможност да виждам настройки. Може би това просто
Нека да се върнем на визуалния редактор. Вече сме на него. Клипвайки на даден блок, можем да въвеждаме текст. Добре. Тук какво имаме като информация? Content Structure. О, това е доста добро. Получаваме информация колко думи имаме, колко заглавия, колко параграфа, колко блока. И съответно имаме примерна схема на това как изглежда нашата публикация. Това определено ще бъде от полза за SEO специалистите, защото по този начин ще може да се създава по-добро и по-качествено съдържание. Така, това определено ми харесва. Тези бутони най-вероятно са точно така за undo и за redo, а това ни позволява да добавим нов блок. Нека да видим какви блокове има. Значи за момента имаме възможност да добавим параграф, изображение, хединг, галерия, лист, цитат, аудио, съответно кавър изображение, някакъв файл. Съответно тези блокове виждаме, че са групирани. Имаме възможности за видео, за субхединг. Добре, нека да добавим някакъв. Но и уиджети, това е доста добре. Така, ами. Нека да добавим блок, който ще съдържа цитат. Съответно, забелязваме, че този блок се добавя най-отдолу. Това наистина е много добре. Получаваме съответно съвет как да използваме този блок. Между другото, съветите могат да бъдат изключени от тази отметка. И най-вероятно може да се фиксира и един бар, подобно на сегашния редактор TinyMC, в който можем да използваме базови функции за форматирането, който да стои винаги най-отгоре. Но честно казвам, на мен ми харесва възможността този бар, разбиране, да бъде обвързан само единствено с блока, който редактираме. Честно казано, от това, което виждам, за пръв поглед, Gutenberg изглежда доста добре. Нека да кликнем на Previews да видим как ще изглежда дадената публикация. Отново казвам, това е примерно съдържание в подразбиране, което плагина се добавя в момента, в който е активиран. Доста добре за момента. Сега, това, което ми е любопитно е да видя, това са някои от публикациите, които сме създавали преди това, какво ще се случи с тях. Нека да видим, ето примерно тази публикация. Сега виждаме, че нейното съдържание е на лице. Какво ще стане обаче, ако кликна на Edit Post? Че публикацията се отваря директно в Gutenberg. Много получавам съвет как да боравя с нея и мога да я променям. Това е добре. Нека да разгледаме от админ панела всички публикации. Какви възможности имаме? Виждаме Welcome to the Gutenberg Editor. Това е черновата, която Gutenberg се създава автоматично, за да ни демонстрира как работи. И като задържа мишката на него, виждам, че имам възможност да го редактирам директно с Gutenberg или да го редактирам с Classic Editor. Виждам, че имам тази възможност съответно и за останали налични публикации. Примерно, нашата публикация за линкове. Ако кликна на Classic Editor, теория би трябвало да видя, да, точно това се случва. Отваря се в TinyMC, който все още е наличен като част от ядрото на WordPress. Не за дълго, както стана ясно вече. Ако създам нова публикация, тя би трябвало да бъде директно създадена в Gutenberg. Чудесно. Виждаме, че имаме отдолу и метакутиите. Това е метакутията от SEO на Yoast плагина, което е добре,
това означава, че все още можем да се възползваме от някакви такива. Новото, което забелязваме, този drop-down до Add New. Как и на него, имам възможност да избера създаване на нова публикация чрез Gutenberg или чрез класическия редактор. В общи линии, това най-вероятно ще бъде всичко, което може да се каже по този урок. Първо искам да ви благодаря за това, че останахте с мен до края. Това е нов начин, по който записвам урок. Откривах и аз заедно с вас какво се случва. Затова по-скоро нека да гледаме на този урок като на някакво ревю на версия 4.9.8, която най-вероятно всички вече разполагате с нея. Надявам се, разбрахте защо е важна тя и какво следва. И очаквайте по-детайлен урок за работа с Gutenberg след време. Благодаря ви, приятели! Ако имате някакви въпроси, не се колебайте, свържете с мен по един от начините, описани на страницата за контакти в optibg.com или оставете коментар под това видео, независимо къде го гледате, дали на OptiBG или в YouTube. До нови срещи, приятели!